Здравейте, мили хора! Получих много въпроси за тези обувки и затова реших да направя това видео, за да отговоря на всичките. Значи, първия въпрос беше за парзалянето. Ето какъв е грайферът на обувките. Мисля, че при този грайфер не би трябвало да се парзаля, защото доста добре е уребрен. Другия въпрос е за подметката. Ето, вижте как се сгъва. Подметката е много мека, улеснява стъпването и не натоварва краката. Шити и лепени са, виждате. Леко са повдигнати на пръстите, значи за мен това е около 2 см на височина отзад, но пък и отпред има височина, така че около сантиметър е повдигнато. Ето я изтелката. Много мека, направена е от много нежен материал, много мека, както и вътрешния хастар на обувките са много меки. Номерата са от 36 до 40, цената е 35 лева. Ако имате други въпроси, пишете под видеото или на телефона, който е и Viber. Чао!